Хей, здравейте! Днес ще ви покажа новия стил на Monster High. Нека да започваме с Клео. Това е Клео. Много хубави дънки съм ми направила. Те са малко нашаркани от мен, за да са по-интересни. Отзад не са както трябва, но нищо. Има си една гримна, която аз направих, и това е някакъв маникюр, и тази блузка аз направих. Мога да ви покажа, не знам, мога да ви покажа се някой път как се прави такова облекло. Не знам точно. Добре, да ви покажем Дженифър от Скарис, т.е. от Monster High. Това са нейните обувки и малко ластиче, едно малко ластиче силиконово. Сложих, за да е с това тук и това. Ето, за да е както трябва, да успеем да е нещо свит с модата. Ето, тя си има една гримна, нейната си, и тук нейния маникюр, ако го виждате, и тук. То се малко се изтрило, то е от маркер, то се маха. И това е нейното облекло всъщност. Така. Не знам дали ви харесва. Ето всъщност така. Добре. Всъщност това беше от двете кукли. Не знам точно дали нещо ви хареса. Не знам, мога да направя такова нещо или такова, да видите как се прави. Не знам точно, но ако го направя пак, защото аз го направих случайно. Добре, чао от мен и очаквайте още един клип, който е за легло. Обещавам ви. Добре, гледайте и другите ми клипчета, харесвайте и коментирайте, и не забравяйте да се абонирате и да се забавлявате, разбира се. Чао!